След успешния старт и убедителното елиминиране на корабите Уелсци от Слонси Таун, пред славистите предстои ново предизвикателство – участие в осми на финал. Жребият е повече от тежък – Страсбург. Първата среща е насрочена за 23 ноември 1966 година и белите гостуват. Въпреки не лошата игра, славистите губят с минималното, но окуражително 0-1. Макар и загуба, срещата показва нагледно, че Страсбург не е непреодолим съперник. Реваншът е само след седмица. 30 ноември се оказва мразовит и мъглив ден. Може би затова на трибуните на националния стадион има само 18 000 зрители. На кой ли матч днес би се събрала толкова публика? В отбора на белите има само една промяна. На мястото на Еми Манолов, Мирко Ташков поставя Михаил Мишев. Основанието му е да се разчита на бързината на Мишев, тъй като трябва да се търси гола. Съставът на Славия в реванша е Симеон Симеонов, Александър Шаламанов, Димитър Костов, Стоян Алексиев, Петър Петров, Иван Давидов, Михаил Мишев, Георги Харалампиев, Стоян Вражев, Любен Тасев и Александър Василев. Матчът в столицата започва с натиск на Славия. Осъдени на провал остават обаче опитите на славистите за атаки през центъра. Съперникът е наредил гъста мрежа от снажни и силни защитници. Французите разчитат на контратаки и в 15-та минута, след извеждащо подаване на Осер, фария попадение 4 минути преди почивката е голям бонус за славистите. След паузата на стадиона мъглата се сгъстява. Условията за игра стават доста трудни, както и видимостта. Дъждът, който ръми постепенно, се превръща в сняг, но това бяло време, като че ли дава настроение в играта на Славия, и в 49-та минута пада втория гол. Този път Стоян Вражев асистира към Мишев и за пореден път головият нюх на горнобанския кмет не му изневерява. Втори гол за Славия и 2-0. Трибуните ликуват. До края има обаче още много време. Този сезон е първият, в който важи правилото за гол на чущ терен. Основната тежест пада върху защитата. Особено добре там се справя с задачите си Димитър Костов. С разумни действия той е преграда за противниковите нападатели. Действията на националите Шаламанов и Симеонов също са разчетени до милиметър. Минутите се нижат, а с това се приближава и четвъртфинал. Най-после идва последния съдийски сигнал и публиката възторжено аплодира своите любимци. Макар и в студеното и снежно време, сърцата на привържениците на белите са сгрети от вдъхновената игра на играчите на Славия.